Братя и сестри, днес на 14 януари по нашия календар, когато при нас се честваше паметта на света Нина Грузинска, братовчетка на свети Георги, дядо игумен нашия Евросий се представи в Господа. Бог да го прости. В петък го изкараха с буса на носилка, защото не можеше да ходи. Го свалиха от килията му и в Уранополи чакаше линейка от Военно-медицинска академия София. Закараха го там. Уж имаше само някакви рани, които някой мислеше, че му е изчупен кръка, и така тръгна информацията, която се оказа, че не е вярна. Имало само някакви рани, които и доктор Хубенов предния ден преди да го изкарат, или 2 дни преди да го изкарат, набързо е дошъл в манастира, прегледал го е и установил, че не е чак толкова сериозно нещо, но отец Исак, дякон Исак, все пак настоя да го изкарат, да се погрижат в болницата за него, защото явно тук не е могъл, той, който го обслужваше последно време, не е могъл да се справи. И така го изкараха в петък с буса. Закараха го в Военно-медицинска академия и почнаха да му правят изследвания. Днес на обяд епископ Климент е бил при него с още една вярваща, негово духовно чадо. И на обяд още всичко е било наред. И дядо Гуми си е казвал още като са го закарали там, че си много добре, нищо му няма. И в буса, като го слагаха, също така, че нищо му няма, че си е много добре. Но в 3 часа се обадих аз на господин Динков за повече информация. Той каза, че също така правят му изследвания, потвърди. И когато станат готови изследването, тогава ще имаме повече информация. 1 час по-късно вече, в 4 часа, отец Гаврил ми се обади от България. Той е там и ми каза, че лекаря от военна болница му се обадил и му предал, че дядо Игумен се е представил в Господа. Моля всички брати и сестри, които са го познавали, които са го видяли няколко, които са идвали в манастира, през следващите 40 дена да го поменават, да палят свещи за него. Също така всички свещеници, които го познават, които са идвали в манастира, моля да го запишат Света Четиридесетница от днес, считано, да го поменават и те. И Бог да го прости и да му даде наследие във вечното царство. По молитвите на Пресвета Богородица. Амин.